Уважаеми зрители, здравейте! Отново разговаряме. Срещите ни вече станаха традиционни с кмета на община Хисар, инженер Пенка Ганева. Госпожо Ганева, какво се случва в момента? Сега започна вече пика на туристическия сезон. Града има доста туристи, виждаме. Да, от година на година туристите в града все повече се увеличават. Искам да кажа, че това е резултат на усилията на бизнеса, на общината, на всички като цяло, защото общината полага големи усилия инфраструктурата да бъде добре. Работим по няколко европейски проекта. В момента изпълняваме проект по туристическите атракции. Нека да обясним по-подробно за него. Това са 5 туристически компонента, които ще заблестят скоро време с пълна сила. След приключването на проекта в града ще имаме нов водопиен павилион на мястото на стария водопиен павилион Момина баня. Ще имаме шоуто Звук и светлина на южната порта Камилите. Ще имаме реставрирана крепостна стена и всички останали археологически обекти вътре в археологическия резерват. Също така крепостната стена ще бъде осветена и около нея ще има нова велоалея. Това ще привлече безспорно много туристи. Това специално шоу Звук и светлина чувам много така добри отзиви за него. Чака се с нетърпение от хората. Ами ние бяхме готови да го пуснем, когато в Хисар се проведе първия конгрес по балнеология и спа, но времето просто не даде възможност за това. Но се надявам в най-скоро време да има възможност да се изявим с новото шоу. То ще бъде постоянно и денонощно, нали така? Не, шоуто ще бъде пускано само по поръчка, защото струва много скъпо и не е възможно постоянно да... Но когато има заявка от туристите и когато има празник, естествено, има някакъв повод, шоуто ще бъде пускано. Нека да свършим с въпросите за туризма. Започнаха ли да се връщат руските туристи в Хисар и чуждестранните другите туристи? Все повече чуждестранни туристи има в града. Искам да кажа, че руските туристи даже си купуват апартаменти вече в града. А който е гледал теглянето на празничната томбола миналата вечер, знае, че томболата беше теглена от руска гражданка, която е жител на Хисар. И вече се чувства хисарчен. Да, разбира се, вече се чувства хисарченка. Да ви върна сега на проектите. Има ли инвестиции, освен това, което работи общината, след малко ще го изброим и ще го припомним на нашите зрители, има ли частни инвестиции в града? Започнаха ли вече да се връщат бизнесмените от другите градове и от чужбина? Да, и частният бизнес жива. Строят се нови басейни, нови хотели, има и нови жилищни сгради. Така че в града има и друго строителство, освен инвестициите, които общината влага. Апатията покрай кризата започва да отминава. Надявам се, че по-малко излизаме от кризата. Кажете сега, освен проекта за 5-те туристически компонента, какво друго работи в момента община Хисар? Ами приключили сме с проекта за енергийна ефективност на 2 училища и 2 детски градини. Едното от училищата е зад гърба ми. Също така приключихме проект за отводняване, повърхностно отводняване на югоизточната част на квартал Момина баня. И двата проекта са по регионално развитие. В момента започваме изпълнение на реконструкция и ремонт на градския стадион, който е по програма за развитие на селските райони. По тази програма имаме още 2 проекта. Единият е цялостна подмяна водопроводната мрежа на село Паничери, който всеки момент ще стартира. Изпълнителят е избран, чакаме да бъде одобрена поръчката на последващ контрол и започваме изпълнението. И също така имаме друг проект, който е за пътя Житница, Ново Железари, Старо Железари. Там избираме изпълнител в момента. Имаме проект за изграждане на противопожарна кула, известителна, която се намира на територията на Красново. Предстои обновяването на читалищата в Паничери и Старо Железари. Вече довършва обновяването на читалището в Старосел. Освен това, предстои избираме изпълнител в момента за обновяване читалището в град Хисар. Приключихме с голямото читалище. Да, голямото градско читалище. Приключихме с проект топло енергийна ефективност на медицинския център. И най-големия значителен проект за града, това е подмяна на водопроводната мрежа и изграждане на нова канализация на трети квартала на града. Останаха около 200 метра
и вече приключваме и с този проект. Какво се случва там с проекта, с проблема, с който имахте с ТПК Хисар, с господин Консулов? Имате ли вече разрешение? Да, имаме разрешение на проблема и смятам, че до месец проекта ще бъде приключен. Споразумяхте с господин Консулов? Не, намерихме друго решение на въпрос. Но ще бъде изпълнен на финален етап проекта, да. И ще бъде вече напълно завършен? Разбира се, проектът ще бъде довършен до край и квартал Веригово ще бъде включен в общата канализация. Ще избегнем екологичната катастрофа, която господин Консулов се опитваше да създаде, създавайки проблем с преминаването през имота на ТПК. Нека да ви върна на стадиона, защото е също дългочакано събитие от всички млади хора в града. На каква стойност беше този проект и по каква програма? 5,5 милиона е общата стойност на проекта. Това е първия етап на този проект. Техническия и работен проект са на много по-голяма стойност и включват и други неща, но за момента по програма за развитие на селските райони можехме да кандидатстваме за сума до 6 милиона, така че проекта, който в момента реализираме, е първия етап на този проект и е в рамките на 5,5 милиона. Какво ще се прави по него точно? Този проект предвижда реконструкция на градския стадион, изграждане на нова мултифункционална спортна площадка извън стадиона, изграждане на нова обслужваща сграда и нов паркинг. Добре, благодаря ви. Хубави новини ни казахте за жителите на общината и защо за целия район. Предстои ли кандидатстване по други проекти в момента? Общината разполага с много проекти. Готови сме, отваряйки програмите, ние да кандидатстваме и с други проекти. Госпожо Ганева, по някакъв начин притеснява ли ви политическата обстановка в момента в страната и това, че идват предстоящи парламентарни избори като кмет на община? Естествено, че е притеснително, когато няма сигурност в държавата. Мисля, че програмите просто не могат да стартират на време. Това всъщност зависи от стабилността на правителството, за да може европейските програми да бъдат отворени и ние да можем да усвояваме европейските средства. Така както нещата стоят за тази година, ние не сме кандидатствали тази година, няма отворена програма и мисля, че до края на годината няма да има такава отворена. Изгубваме една година, през която няма да може да усвояваме средствата.